които правиха реклама по време, защото рекламата на нея се гледаше като нещо излишно в една планова икономика, която социализмът претендираше, че е. И тогава фотографите извършиха нещо, не толкова организирано, някакси от само себе си, около клуба на фотодейците, но и не само около клуба на фотодейците. Започнаха да творят на една територия, която наричаха творческа фотография. Странна дума, защото коя фотография не е творческа, но те оградиха едно свое пространство, в което постигаха особена свобода. Тази свобода беше резултат на това, че високите партийни наблюдатели гледаха на фотографията като на маргинална сфера. Имаше, мисля, в ЦК една възрастна жена, и до сега помня името, и тя пари между жените, казваше Златка Велинова, така ли беше, която отговаряше за фотографията. Тя, когато се качехме на автобуса, тя трябваше първа седалка и почти веднага заспиваше. Беше от партизанско потекло. Но вече в пенсионна възраст и бяха дали да се занимава с тази фотография, с която и без това не е много важно кой ще се занимава. Тогава обаче се случи нещо, което сега се вижда и в фотографиите на Милан. Започнахме да обвързваме свободата с маргиналността. Колкото едно нещо е по-маргинално, толкова е по-свободно. Колкото е по-далеч от центъра, толкова е по-близко до теб. И се създаде тази, какво да кажа, поетика на маргиналността, в която прибиваваше основно творческата фотография в България тогава. Тя беше близка до любителството, дори да се правиш професионални фотографии, хубаво е смисъл на думата. Че беше не толкова фотография по поръчка, колкото фотография според това, което ти искаш да покажеш, което си ти и си намерила едно средство, една медия, чрез което да го същиш. Това време по този начин, по някакъв начин парадоксално, създаваше в себе си един заряд на маргиналната свобода, която се пренася от определени фигури, определени автори. Сега е Илан Христов един от тези. И затова с удоволствие се връщам към онези години. Тя може да се открие в интереса му към героите, в неговата улична фотография, как че той е разнообразен като стилови посоки. Тук е съсредоточение работите му върху уличната фотография. Това, което ми иска да кажа за уличната фотография, тя не е фотожурналистика. И това не е фотожурналистика фотография. Защото фотожурналистиката повече или по-малко е свързана с някаква събитийност и с някаква конкретна събитийност. Тази фотография плува над конкретната събитийност. Това е по-скоро социална фотография. Социалната фотография има два типа. Едната е свързана с изучаване фотографията на конкретни социални феномени. Такава фотография много се прави в Чехия, прави в бившата Германия, пък и сега такъв тип социална фотография. В Литва и Латвия, но има една социална фотография, която се занимава въобще с обществото, в която кадърът е като някаква малка мостра на голямата цялост на обществото. Мисля, че Милан прави такъв тип социална фотография. И знаете ли какво се оказва сега, когато гледаме работите? От тези негови социални проби, от пробите на обществото. Това общество, тъй като неговите фотографии са от 70-те години до сега, се оказва абсолютно същото общество. В това има нещо, разбира се, много тъжно. Защото тази промяна, която чакам, тя все няма видимост. Все човека, живота му е все същи. От друга страна, в това има нещо много човешко и топло, което въобще е характерно за фотографиите. Нещо, което пази човека от историята. Разглежда човека далеч от историята. Не историята е важна, а човека погледнат не като нейн материал, а сам по себе си като ценност. И фотографията на Милан
е превърнал човека, разбира се, да кажа клишето, малкият човек, в такава основна ценност. И то извън историята, извън това, което историята иска от човека и което иска да направи от него човек. И разбира се, той го вижда на улицата и по-точно в неговото всекидневието като съпротива на историята, като начин да не се подадеш на нейните принуди. И там наблюдаваме човека. При това с една искрена обич, да кажа така. Фотография, която не разобличава човека, а го разбира. Която не иска да го осъди, а иска да му даде шанс. Каква е драматургията на тази улична фотография? Има две страни тази драматургия. От едната страна е личността, от другата страна е ситуацията, в която тази личност е поставена и е видяна в фотография. Има борба, използвам тази силна дума, между личност и ситуация. Сартър казва, че няма личност, има поредица от ситуации. Това е доста човеконемарство изказване. В фотографиите на Милан, личността, човека общо взето успява да се пребори с ситуация, да докаже своята индивидуалност. И затова неговите фотографии до голяма степен звучат портретно и изваждат фигури, хора със свои характери, със свое място в живота, с самочувствието, че играят тази роля, която биха искали да играят, независимо от това, къде ги е поставил живота и независимо от ситуацията, в която се видят. Заедно с това, разбира се, има и разгромени персонажи, които ситуациите на живота, това, което се случва, пречат да съберат парчетата на своята личност и да съхранят човешката си цялост. Може да минем тук и да сложим точки, сини и червени. Червени на тези, които са успяли, сини на тези, които не са успяли, или обратно, но това всеки ще сложи собствените точки. Всеки по свой начин преживява нещата. Защото фотографията на Милан, която носи очарованието на времето, когато фотографията се правеше в тъмна стаичка, е фотография на присъствие. Тези хора чрез кадрите присъстват. Практически тук край нас има множество малки хора, които настояват на своята значимост. И Милан не ни дава никакъв друг шанс, освен да я приеме. Благодаря. Благодаря на всички присъстващи тук. Аз имам една малка тайна.